Ела с мен на боядисване в Angel Cosmetics. И да поснимам все пак, защото от време на време се явявам из чужди профили и това не става с AI или както си мисли Пешо. Работи инфлуенсърка, ходи снима по цял ден. Не пеше. Тежка интелектуална работа е това да се ориентираш сред такъв океан от продукти. След това да вземеш, че и да измислиш нещо адекватно, което все пак да разкажеш, че едва тогава да го снимаш и да го трансформираш в една кратка, интересна и полезна за потребителя история. Каквато ще е и тази, в която ще ти покажа как да се решиш всички проблеми и да ти остане един единствен. Докато щъкам по витрините и междувременно снимам и боядисването преди мен, чук да се говори за някакъв бретон. Викам се, тая жена луда ли е, така се набута? След малко гледам крайния резултат и край. Това е. Избрала съм боята, мацайте каквото ще мацате, да сваляме боята, че аз вече нямам търпение да си усложня живота и вместо сутрин да ставам и да си използвам времето да си пия кафето, хейтейки из чуждите профили, сега трябва с бретон да се оправям. Пусти му женски мерак, косур ми беше да се разнообразявам. На всичкото отгоре са измислили 200 000 продукта за пигментации, хидратации, пък мъжете ни целулит, ни кремове за 200 лева знаят. Това бяха част от разсъжденията ми, докато се бях оставила в златните ръце на Пепито, която нямаше търпение да докопа ножицата. И ето го и крайния резултат след всички еликсири, на които беше подложена косата ми. Не знам, май си заслужава. Пък и ще го запрятам за ухото, ако ме напряга. И сега за тия, дето са останали до края, ще кажа, че имам код MS10, с който можете да си вземете всякакви продукти от сайта на Angel Cosmetics. Имате ли, нямате ли бретон, не знам. Обаче знам, че има какво да си харесате от Ангела. Айде, до скоро!